Уважаеми зрители, вероятно сте чували за така наречените драг кралици. Най-общо казано, това са мъже, често хомосексуални, но не задължително, които влизат в преувеличен сценичен образ на жена. Следващата ми гостенка е, може би, най-известната драг кралица в България. Преди седмица с голям спектакъл тя отбеляза 30 години на сцена. Представям ви Елза Парини. Добър вечер. Добре, заварям. Как мина спектакъла? Спектакъла мина страхотно. Така ли? Да, обаче е 50 години той, 30 години тя. Така? Да. Обаче на сцена 30 години. 30 години на сцена, пък иначе по нудистските плажове 50 години. Мен ме впечатли следното от репортажа за спектакъл, ако позволиш, ще цитирам. На сцената със специално подготвена мултимедия премина житието на Елза от раждането и в Попово през детската градина, казармата и славните години на радиоводещ. Просто искам да отбележа, че ти си била в казармата, за разлика от много висши политици, които днес отговарят за отбраната. Да, и още ме помнят сигурно в Сливница. Между другото, имаш ли някаква интереса? Ето, вижте, това ти си в казармата. Това ми е единствената снимка от казармата. Ма танкистка си била? Танкистка бях. Тук съм спала цяла нощ в танка. Как цяла нощ танка? Цяла нощ, това беше вече на 6-7 месец, влизаха новобранците и сутринта щеше да има някакви демонстрации, качиха танковете на полигона и понеже бяха пълни с нафта, 900 литра имаше вътре, трябваше да спим, да пазим, да не украдат нафтата. Да. Ясно. И цяла нощ съм спала и дойде фотограф на сутринта и ме щракна и това ми е единствената снимка. Как ти се отрази казармата? Тя тогава беше колко? 2 години ли? Купон си беше. Не се оплаквам. Що? Ами виж, аз съм много оправна. Даже и с мъжете, и с военните намирам общ език. И понеже сега, колкото и нескромно да звуча, аз съм си от интелигентните момичета. От интелигенцията, да. И веднага станах писарка на началник щаба. Браво, бе! И се уредих в живота. Зачислиха ми един танк без двигател, да не се занимавам много с него. Как без двигател? Ами, такъв щупен. Нямаше двигател, да. После замина на ремонт на 4-ти километър в ремонтната база. Аз седях с него. Въобще е песен. Кажи сега за този спектакъл. Какво представляваше той? Понеже навърших 50 години на Бъдни вечер и моята астрологка вик, трябва да направиш нещо голямо. На мен въобще не ми се занимаваше. И после ми щукна на 7 януари, защото по Коледа няма как да направя нещо, никой няма да дойде. На 7 януари хем е Иванов ден, хем е готин празник, хем е и пак Коледа се пада и така решихме с колегата ми Димитър Горчев да проследим целият ми живот. Обаче, като не е биографичен просто спектакъл. Да, ама не е като биографичен. Какво? Съдебен процес. Да. Той беше в ролята на прокурор, аз бях в ролята на обвиняема и през цялото шоу той се опитваше да докаже, че съм непорядъчна жена, а пък аз исках да докажа, че съм си напълно в час и не съм по-лоша от останалите. Това може би е снимка от спектакъла, който виждаме. Да, аз седях така пак на един трон и всичко Какви бяха обвиненията? Че съм лека, мастия, пазмантия. Ужас! Показваше на мултимедията. Ето тази снимка сега. Това беше доказателствен материал, че съм лека жена. Това е 90 от 90-те. 7 година сигурно. От 90-те. Да. Така, имаше ли публика много на това? Имаше публика, но основно бяха повече мои приятели, с които съм работила през годините. Те излизаха и на сцената много хора. Всъщност, моите защитници бяха хора, с които съм работила през годините и те с изпълнения, с номера, с скетчове и те се извадиха доказателства. Да, те се включиха. Аз не правех нищо, аз седях само. И накрая дойдоха сегашните ми хора, партньори, с които работя. Ала Бала, едни комици, не знам дали си ги чувал, Кварталната батка, Тромпета, Бинокъла, те са едни страхотни млади момчета, с тях работи. Накрая те вече извадиха наяве моята доброта. Така, кажи ми за толкова години, как мислиш, промени ли се отношението на обществото към хората като теб? България е консервативна държава, консервативно е обществото. Такива като теб някъде ги сочат с пръст, отнасят подигравки, понякога дори и агресия. Аз ще ти кажа, промени се към лошо.
Защо? Ами защото когато на времето започнахме да правим шоу 94-та и 5-та година, в тези най-размирни... Най-свободните години. Да, обаче и най-размирни. Тогава, знаеш, имаше яки момчета. Имаше мутри много, така, да. ние работихме с мутрите. При мутрите те държаха дискотеките, те ни канеха и ни носиха на ръце и никой не го интересуваше, ние като си свършим шоуто, какво правим. Те ни гледаха като артисти. А сега ни гледат под полата. Тоест искаш да кажеш, че мутрите са били по-широко скроени хора и никой не ни е пипнал с пръст, никой не ни е обидил. Не е имало лошо отношение към вас или обидно. Не. А сега? Аз не мога да се оплача, защото ги е страх от мене. От какво ги е страх? Аз съм си страшничка така. Голямата уста. Но пък сега има такива по-млади прохождащи, които се оплакват, не срещат разбиране, притесняват се, не ги взимат на работа или ги гонят от работа. Сега, то може и да са лични причините, в смисъл всеки индивид си има някакви лоши качества, заради които не го взимат на работа. Мене са ме взимали навсякъде, даже не са ме питали какво мога. Така започнах на времето в Радио Браво преди 20 години, без да ме искат диплома, без да ме питат какво мога да правя или не мога, коя съм и що съм. Заповядай, действай. Да. Как се водиш сега по лична карта? Ивайло Иванов. А не можеш да си я смениш? В България много трудно. Защо? По принцип закона не, че не го позволява. Ако ти се чувстваш има прецеденти. Елза Парини, защо да не си Елза Парини? Ти не можеш да си го смениш, защото се чувстваш. Можеш да се го смениш, ако си направил операции, някакви постъпления за смяна на пола. Но съдиите много се страхуват, че те ще разрешат такава смяна и след това някой може да му скимне повече да не е жена. Разбирам, и пак иска да се върне мъж. Да се върне. И оттам нататък, да стане. Това проблем ли е за тебе, че по лична карта си Ивайло Иванов? На мене не. Не. Аз не се притеснявам, ама има хора, които искат да са си обратното. Да. Имаме случай на жена, която стана мъж, транс мъж и си осъди община Варна и се е вече с мъжка лична карта. Кажи ми, кой е Емо от Хасково и защо той е важен за теб? Емо. Емо е едно момченце, болен от детска церебрална парализа. Отглежда го неговата майка. Тя има 2 деца, самотна е. И оказа се, че имам общи познати. И реших, че мога да помогна на моя юбилеен концерт. Имах една изложба стара и много красиви мои снимки, правени от известни фотографи. И тези снимки си седяха от тогава, нито съм ги закачила някъде, нито нищо, събирах само прах. И ми щукна, че мога да ги продам по време на юбилея и да изпратим парите на Емо от Хасково. И събрахме доста пари, освен това покрай медийния шум се оказа и че по банковата сметка са постъпили доста пари и събирахме средства за едно терапевтично столче, на което да може той да се вкъщи да се раздвижва, а не само в специалните места, и един вертикализатор, в който да се упражнява, да ходи и да се движи и да му свикват мускулите с... Събрали сте пари? Това е чудесно. Събрахме, да. Много ти благодаря за този разговор и ти желая успех. И аз. Елза Парини!